Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. В близките дни максималните температури ще бъдат малко по-високи в сравнение с днес, с изключение на понеделник, но минималните ще продължат да се понижават и в сутрешните часове ще бъде твърде хладно на места с краткотрайни мъгли. Тази сутрин минималната температура на Мусала е градус под нулата. На много места са под 10 градуса. В София точно 10 градуса. Малко по-топло беше в крайните югозападни райони. В Сандански 16 градуса, както и на морския бряг. В Варна и Бургас 20. В Шабуа 22 градуса. През нощта ще има променлива, често значителна облачност. Слаби валежи от дъжд се очакват главно в планинските райони. Ще духа слаб до омерен вятър от север-северо-исток. Минималните температури утре ще са между 10 и 17 градуса. На морския бряг от 18 до 21 градуса. А максималните между 24 и 29 градуса. Ще духа слаб в източна България до вятър от север-северо-исток. Ще преобладава слънчево време с вероятност за да слаби превалявания в югозападните и югоисточните райони от страната, включително и по южното крайбрежие. Максималните температури ще бъдат от 25 до 27 градуса в комбинация с умерен североизточен вятър, а вълнението на морето ще се задържи около 3-4 бала. В планините и утре ще остане много ветровито. Ще духа умерен, временно силен вятър с посока от северо-исток. Ще бъде по-често облачно, а превалявания се очакват на места в масивите от южна България. Максималните температури по най-високите върхове ще бъдат от 5 до 9 градуса. Средиземноморският циклон, причинил проливните валежи в Гърция през последните дни, ще се запълва, но и утре в южната половина от Балканите ще има валежи от дъжд на места значителни и придружени от грамотевици. Освен на Балканите, валежи ще има за пореден ден на британските острови и Скандинавския полуостров. Ще вали и в Нидерландия, Белгия и Северна Германия. Причината – студен атмосферен фронт, свързан с обширния атлантически циклон, който продължава да определя времето в северо-западна и северна Европа. В останалата част от континента ще бъде слънчево, а в Испания и горещо. Мадрид – 31 градуса. И у нас в близките дни ще преобладава слънчево време, а максималните температури и слабо ще се повишат, с изключение на понеделник, когато не са изключени изолирани превалявания. сутрешните часове ще бъде все по-хладно на места с краткотрайни мъгли. Това е прогнозата за времето. Приятна вечер!